Ти колко е яко. Но искам да съм с водно колело и да се правя. Здрасти, това е интервю номер 2. Второ интервю ти правим, а? Второ интервю. Къде се намираме ние с тебе? Сега сме в Панчарево. Това точно не знам как се казва. Жоро ми каза, че тук е имало състезание с плътноходки. Кану-каяк. Кану-каяк. Тук е това, може да видите. Всъщност не можете, защото камерата е статична. Са трибуните. Моят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал... Има лебеди. Аз настоявах Жор да ме снима с лебедите, но той каза, че оптиката му е слаба. Много слаба оптика, не може да снимаме лебеди. Да. Не може да отидем и до тях, защото вали и е малко кално. Тук имаме шипков храст. Може да проследите дължината на ръката ми. Може да се върнете. Ето. И всъщност с това приключват забележителността. Обичта на хората никой не може да ти я вземе. Любовта към хората и никой и нищо не ще ти от... Лебеди! Лебеди! Не те искат. Баси спрелия филм. Лебеди! Черно-бялото е скучно. Мен пък ми е интересно. Затова филмчето трябва да е скучно. Ти си скучен. Аз съм скучен. Затова в черно-бялото снимаме. Аз съм в черно-бяло. Аз съм се облякал в черно-бяло. Заобщо всичко е перфектно. Капна ми. Ако си взел от славата на някой друг, дори една частица, ако си чул от клюката и я повториш дори една секунда, ако си враг на подлия, но го послушаш дори един единствен път. Много красиви рисунки. Някой се опита да се тагне. Ти занимаваш ли се с рисуване? Занимавам се от 6 годишен с рисуване. А с писане? С писане от малко по-късно, започнах на 23 години. Започна преди месец да пишеш. Да, започнах преди месец. Стана време за дипломната ти работа, нали? Ами всъщност да, в смисъл трябваше да се дипломирам и изведнъж се оказа, че трябва да пиша за дипломната си работа. Аз никога не съм подозирал, че мога да пиша, но професорите в надвис откриха тази моя дарба, ако мога така да кажа. И след като я откриха, аз започнах да се занимавам с това активно. Вече имам блог. В блока... Да, една реклама си. Блока може да го посетите, казва се Епитаф on Weird / маймунка. Кой значи той се? Това е много дълбоко, посланието идва от гробищата и преплетено с живота ми се получава Епитаф on Weird, защото не мога да го измисля в момента. Добре. Това може да го изрежеш. Добре. А ако искаш, може да не го режеш, защото хората ще ми се смеят. Млъквай, не ми слуша повече. И закъсняваш понякога истина, но винаги идваш при нас. Ти си един малък човек. Аз съм един малък човек в огромната България. Благодаря ти, Бойко, че имам възможност да дишам този чист въздух. Почти ме. Махай се оттам!
Майка ми ще гледа това интервю на плана.